Честито Рождество Христово на всички! Нека вашите семейства бъдат изпълнени със светлина и добротата да бъде част именно от вашето житие. На 29 декември, в неделя, ви очакваме в село Галиче, където от 9 часа в храм Света Троица ще се отслужи литургия с митрополит Григорий. Очакваме ви от 1 часа в читалището, където сме ви приготвили музикална и певческа програма. Тя е разнообразна, така че ще има и пиеса. Ще вземат участие и нашите ученици от нашето училище. Също така в детската градина и също ще имаме и страхотна изложба. Ще бъде забавно, очакваме всички вас. И имаме изненада, църковен хор, който ще открие концерта. Заповядайте. Така че ви очакваме всички вас. Много бихме се радвали, ако можете още сутринта в 9 часа да присъствате на литургията, тъй като, както споменахме вече, митрополит Григорий ще дойде и ще бъде много хубаво и ще бъде много радостно за всички нас, ако повече хора от селото вземат участие. Започва отвътре навън, а не обратно. Така че от всички нас зависи в каква среда ще живеем и каква вяра ще изповядаме. Така че заповядайте, нека да бъдем част от този взаимен празник на духовността. Очакваме ви!